По повод 14 февруари Рези стартира втория етап на националната антиспин кампания. Инициативите са съчетани с информация за безрисково сексуално поведение. В България от 1986 година до края на миналата са регистрирани общо 3467 души с хив инфекция. От началото на 2020 са открити нови 183 -ма позитивни. Запазва се тенденцията от последните години броят на новоинфектираните мъже е многократно по-висок от този на жените. Съотношението е 5,5 към 1. Близо 89% от новозаразените са се инфектирали по сексуален път. При 9 на 100 причината е употреба на наркотици с заразена игла. Възрастовата група 30-39 години е най-засегната 33%. Данните показват, че близо 60 на 100 от новите случаи са при хора между 30 и 50 години. Здравното министерство осигурява безплатна антиретровирусна терапия на всички нуждаещи се, като по този начин се удължава и подобрява животът на пациентите.